когато ми видя някакъв въпрос тук, ще поглеждам тук и гледам, аха, тук някой пита въпрос и спирам, задавам, почитам въпроса, отговарям. Така че това не е проблем вече. Много интерактивно вече стана. Да. Единствено имаше проблем предния път с лайблеса, надявам се да се оправили. И за хората не? Да, защото повече много хора в момента... А ви правите някакви упражнения, сигурно и цъката да на... Ами, в момента са без два реда, 27 човека са логнати на тая машина. И правят нещо. Да, ами не правят нещо. Дори като правят изпитите, няма никакъв проблем с това. Еми... Обаче тогава да ползват, имаме и кабели, могат да се през кабели. Добре, ще им кажа, който има проблем да си вземе там кабел и направо на розетка да се бобне. На розетката и си... Окей, добре. Добре. Хол. Хайде, сега успе. Тук се разбереш ли ме? Дали е отворено още за записване, за записване курса.
Може би само онлайн. Да. Не, присъствено не може да се записва вече, но онлайн може. И аз в момента точно говорих с Ина и хората, които са онлайн, но са в IRC в момента, в който се провежда лекцията. Ще им направим зачитане за присъстване. Може трябва да се почитам. Аз съм мога ли да слушам? Да, може да слушате, може. Има места, сега да се няма проблем. Ами че тук мери сме се спосъбва. Ами не знам, говорете с тях все пак, защото аз идея си нямам на как стоят точно нещата в теле. Така. Така. Добре, така как е звука? Луза, текса, как е звука? Окей. В залата чуваме ли се? Ами, значи, можем да продължаваме. Хората от тази си от тук нататък само въпроси да задават и да не си чатят в канала, моля. Така, продължаваме. Това се чете, нали? Чакайте само да оправя конзолата пак за задния ред. Айде. Така. Най-долния ред отзад виждали се? На конзолата. Лампите, ако може да загасите отпред, за да може спокойно да се вижда екрана. Така. Така. Предния път се запознахме с Linux File System Permissions. Запознахме се отгоре-отгоре къде са ни юзерите в ETC Passwords, ETC Group. И днес продължаваме с още малко конфигурациики, като първо ще започнем с конфигурациите, после ще се върна към някои от тези точки. Така, предния път ви казах за няколко командички, userAdd, userDel, и там имаше чрез hash, така нататък, допълнителни командички. Този път ще ви кажа за няколко директорики и ще започна с etc scale директориката. В тази директорика, секунда, гризлито, ето тук, etc scale. В тази директорика слагате всички файлове, които искате да има потребителя в момента, в който го създавате, заедно с файлове и директорика, каквото желаете. Това нещо се копира от командата userAdd и съответно се чонва на съответния потребител. Следващото нещо е, следващото нещо е ето този файл nsswitch.conf. etc nsswitch.conf. Този файл за момента ще се ограничим само до тези му три реда, които определят откъде ще се лукъпва дейтата за user ID-та, група ID-та и пароли. Като забележете, че имате възможност да лукъпвате през база данни, може да лукъпвате през файлове, през NIS плюс NIS, или тук може да добавите и LDAP също е възможно да се лукъпва. Какво означава това?
На практика, освен че вие имате възможност да се авторизирате спрямо локалните си файлове, вие може да накарате Linux-а да се авторизира през централизирана система, като тази централизирана система може да бъде във вида на database файлове, NIS сервиси или LDAP сервиси. Като това не изисква никакъв допълнителен софтуер от ваша страна, изисква вие просто тук да сложите настройката и след това вече да си настроите сервиса как ще го достъпвате. Надолу има допълнителни конфигурации, но те са свързани с мрежите, така че за тях по-нататък, като стигнем до мрежите. Следващото нещо ни е Login Devs файлчето. Това файлче дефинира няколко неща, като те са основни за системата, най-често се използват от командата userAdd, но и от командата и от програмата login, когато се логват. Така, тук имате дефиниции, като например колко максимум дни може да след колко дни трябва задължително да си смените паролата. Максимум дни, след колко минимум дни трябва да я смените, колко да ви бъде най-малка паролата. Те тук отгоре са описани, аз изобщо не знам. Така, очевидно. User ID минимум. Идеята на това нещо е, че вие може да кажете на userAdd командата с какъв минимум уид да ви направи юзера и с какъв максимум уид да ви направи този юзер. Предния път ви обясних, че юзер ID-та в Linux 65535, т.е. 16 битов интегър. На практика обаче в кърнела интегър е 32 битов, така че юзер ID-та могат да станат много повече от 65000. Обаче имайте предвид, че всяка една команда, която прави lookup върху тази информация, трябва да прочете все повече и повече данни за юзер ID-та. Ако сложите 1 милион юзер ID-та, на практика това ще ви бави всички команди, които са свързани с юзер ID-та. Като например ls-l, т.е. long listing-а, той всеки път прави lookup в etc/passwd за мапинг между user ID и username, за да може да ви покаже в един такъв списък, вместо да ви изглежда така списъка, където това е user ID, а това е group ID, вие виждате username и група. Това нещо означава, че ls се вързва първо към пасва да файла, отваря го, прочита го, намира мапинга за user ID 1000 и съответно взима username и group name. Също отправя се set group файл. Същото важи за гидовете тук, кой да ви бъде минималния, кой да ви бъде тия хора. Та командичка за хората, които използват Grizzly, е много полезно нещо. Повече няма да ви безпокоят на конзолата. Продължаваме си нататък. Освен групите, имате възможност дефолтно да дефинирате още един скрипт, който да се изпълнява след като вие изпълните userAdd. Представете си, че всеки път изпълнявате някакви определени команди, след като добавите един потребител. Примерно създавате му база данни в MySQL, да кажем. Може да си направите едно скрипче, което да се изпълнява от userAdd с подадени аргументи и на практика вие, когато крейтвате този нов юзер, да изпълните това скрипче, userAdd да изпълни това скрипче за вас и да му създаде съответно базата данни. Това е специфично за userAdd, дали да му крейтва home folder на клиента. Това е дефолтната настройка, т.е. не е задължително да слагате -m опцията за creation на home folder. Дефолтс на различните системи работят различно, така че принципно не се предоверявате, освен ако не сте го проверили. След това умаската след мъничко ще ви обясня какво е, защото предния път почти да стигнем до нея и спряхме. Така. И последното нещо, което е важно, това е метода за енкриптване на паролите в shadow файла. Забележете, че тук това е SHA-512. На повечето стари машини това е MD5, не е SHA алгоритъм.
Другото, което трябва да знаете, че SHA-512 е хубав алгоритъм, обаче на много машини това тук може да бъде SHA-128, примерно. Имайте преди, че може да бъде алгоритъм SHA, но с по-нисък, по-малък key. Така. Нататък. Да, TTY. Това файл е много-много готин файл, защото в него вие може да опишете на кои терминали на практика root може да се логва. На кои физически терминали, и тук сте описали конзола, която се има предвид директно, когато направите примерно init run на bin bash. Тогава сте в конзола. Virtual конзола, този драйвер не съм го виждал някъде се ползва, но все пак го има. И тези са ви физическите терминали от 1 до 11. На тези терминали root е allowed. Ако тук ви го няма терминала, примерно ако натиснете Ctrl-Alt-F1, не, да кажем, ако нямаме TTY-11, когато натиснем Ctrl-F11, ще отидем на 11-та конзола, ще напишем root, ще напишем нашата си парола, рутската, която я знаем, че е такава, и то ще ни каже, че сме се объркали. Тоест, тук трябва да си слагате минимум, поне първите две конзоли, които имате, да си ги слагате. Така. И следващото нещо, Login Access. Ако видим, че е грешна паролата, ли? Да, написам паролата, тия че и ти е грешна паролата, не знаеш паролата си за root. Добре, това кейс нека го разгледаме в почивката, защото е свързан с това компютър, гарантиран ти. Тега, последния файл, който е свързан с логин, специфично с логин, се казва Login Access, и в този файл вие дефинирате дали може съответния юзър или група от юзери да се логват на вашата машина, като тук се има предвид основно по-старите remote admin сервиси и другото, което е ако сте се логнали с друг потребител и в момента свичвате към потребител, който е описан тук, също се има предвид откъде сте се логнали. Тук може да дисалавате, с минус, че отпред дисалавате даден потребител или група, след това следващото нещо ви е групата или потребителя, като виждате това тук е група, а тук са изброени с интервал потребители, които не искаме. И третата колонка, това са три колонки разделени с двоеточие. Първата е минус или плюс, което казва disallow allow, и втората е юзери, групи или това all except е магическо такова магическа дефиниция в този файл, или и третата ви колонка е хостнейма, от който сте се вързали, като хостнейма ви се взима както ви е аутпута тук от тая команда W. Примерно, ето това тук ни е хостнейма. Това не му е хостнейма, просто така е записано в този файл. Това му е хостнейма на този пич. Така, сега ще видим и този файл за логин дефинициите. Така. Следващото VTMP. Аз съм сигурен, че ги записах. Да? Добре, няма го записано тук в Lecture Notes. Varlog, в тази директорика стоят логовете на Linux. И тук имате обикновено едно файлче WTMP, което ви е информацията. Тази информация, която виждате от W, се взима от този файл. На практика в този файл, всеки път, когато се логнете, се записва информация в колко часа сте се логнали, от кой хост сте се логнали, на коя конзола де-факто ви е асайнала системата, с какъв юзър сте се логнали и в момента коя команда изпълнявате. В момента. И имате една друга команда, която се казва last. На тази команда по принцип може да подадете параметър файл, който е с синтаксиса на VTMP. Ако не подадете файл, директно тя използва, значи
тук имаме само едно вътре на файлче. Това е дефалтния файл, който Last ще използва. Но вие можете да проведете -f и да сложите друг файл, като ето тук varlog. Ето тук аз имам два файла. Един текущия ми и един стар. И сега ако искам да прочета стария файл, мога да изпълня командичката last-f стария файл и сега не ви обясних last какво прави. Last като я напишете и от стартирането на машината, т.е. от грешка от започването на този лог, който е започнал на тая дата, до последно виждате кой се е логнал и откъде. Примерно аз искам да видя последните 10 човека. И какъв хубав нигъл е. Кой откъде се е логнал, кога се е логнал, това нещо. Ако искате да го видите, примерно по същия начин, може да направим -n10, само че в е този файл, тъй като това е от лаптопа ми, очевидно само аз съм се логнал на този лаптоп. И пише кога се е случвало това нещо. Така, W и last командичката. Сега следващото нещо е да отворим един много неприятен за вас файл. Секунда да отворя още едно тапче. Така, ktfs-permissions. Така, преди да премина на маската, ще ви спомена за няколко special case permissions. И тук по-нагоре в същия файл забелязвате, че числата от 0 до 7 мапват към 4 бита, а не към 3. Съответно, не, хубаво е, че 7 прави точно ето това нещо, но на практика ние искаме да имаме възможност да модифицираме и първия бит по някакъв начин. И друго нещо, което сега първия бит, ние в... грешно, извиняйте, започвам на ново. Така, имаме 3 числа с chmod, които използваме. Така. Чамод, примерно 644 и да кажем links.txt файлчето. То в момента е 644, така че тази команда нищо няма да направи. Но с трите числа ние на практика казахме за юзера, за групата permission-ите и за всички останали. И забелязвате, че в началото е тук има едно тиренце, не мога да се селек на тиренцето, едно тиренце, което остава, т.е. имаме 3, имаме 9 колонки, обаче първата ни остава. Първата се модифицира, като имаме възможност да сложим още едно число пред, пред другите три. И това число ни определя какъв ще ни бъде, каква ще бъде стоеността на това поленце. Като 0 се има предвид by default, ако му дадете 3 цифри, системата, командата мисли, че сте сложили 0 в началото. Обаче ако сложите някакво различно число от 0, се получава малка разлика с това, че всяко едно от тия числа на практика сетва едни определени битове, като тези битове имат различно значение. Имате едно нещо, което наричаме sticky bit. Този бит се използва с цел да може да направите една директорика, в която всеки да може да пише, но да може да се изтрива само от онера на файловете. Предния път ви показах как в една директорика, да направим тук apt-dir-ff, в една директорика, тя както е онната от true, аз сега в момента, ако е чона на грешка в нормален потребител, така както е онната от нормалния потребител, ако там сложа файл, който е онът от root, тъй като директорията е онът от този потребител, той ще може да изтрие файл. Не е така. Discretionary access control. LS home. Ето да влезем в home на Ники. Така. Ники няма нищо. Правим една директория GG. Влизаме вътре. Излизаме тук. Chom, root. Грешка. Home, Nikki, GG. Така, PVD. Тук сме. Няма никакви файлове. Тъчваме едно файлче.
Това фалч е оната от мен, директорията обаче е оната от Ники. Ставаме потребител Ники. Така, влизаме в GG. Както ви казах, този файл не можем да го четем. А, можем, защото съм му дал permission. Chmod 600. Ники. GG. Така. Ники. Така, този файл не можем да го четем заради permissionите. Това е много хубаво, обаче можем да го изтрием, тъй като е owned от, тъй като директорията е owned от Ники. Това, което ще направим е grizzly pack cd home Ники. Виждаме, че това е директория и трябва с тия привилегии. Сега ще направим chmod 1.7.7.5, така ще оставим както е в момента за останалата част. Това, което се получи, е, че накрая хикса ни беше заменен с е това нещо, което е буквичката Т и тя е, значи sticky bit. И сега, когато Ники, тук сме и си юзър Ники, Ники ако се опита да изтрие този файл, така, би трябвало да не му даде. Ева видим сега. Добре, нека го направим по друг начин. Примера. Сега, тази директория добре ли съм я направил? Правилно е. Добре, суники. Така. Тмп. Така. Този файл в момента в тмп директориката е онът от Ники. Смеявам привилегиите на 6.0.0, да не го четат хората. Никой не може да го чете. Сега влизаме с друг потребител. Ето с този. CDTMP. Виждам това файлче на Ники. Казвам, искам да го изтрия. И то веднага се оплаква. Сега, кейсът тук е, че на Ники, когато ти си онлайн на директорията, не се получава стики бита много добре, защото все пак имаш и тъй като си онлайн на директорията, би следвало да можеш да изтриеш всичко в нея. Обаче, когато ти не си онлайн на директорията, защото в случая TMP е онлайн от root, въпреки че всички могат да пишат, както виждате тук, имаме read write execute за owner, read write execute за групата, read write sticky bit за всички останали. Това, което се получава е, че тази директория е на един потребител, първи. Втори потребител, Ники, създава файлчето ggg, не дава да се чете или пише от други потребители заради пермишените му. Обаче, другия потребител също има право да пише в тази директория. На този потребител, ние с какво се логнахме тук? Добре, не. Ето с... Не мога да го произнеса даже. Така. Това съм с този потребител. Така. С този потребител, на практика, ние сме трети потребител за тази система. Само че къде ни остана директориката TMP? Да. Тук ни е. Директорията TMP, оната от root с sticky bit, Ники е създал файла, ето е този пич иска да изтрие този файл, обаче тъй като той не е онър на директорията, root е онър, въпреки че може да пише в тази директорика, той може да създава файлове, ето touch.fff. Но на практика не може да изтрие на Ники файловете. Sticky bit-а има смисъл единствено и само за такива shared директории, в които искате много потребители да могат да създават файлове, всеки един потребител да може да си слага permission за файловете, т.е. аз ако искам да шерна един файл, както е случая, той е FFF, мога да го оставя със същите привилегии, при което всеки един ще може да го променя този файл, но ще може да го изтрива единствено и само юзера, който го е създал. Това казва sticky bit-а. Това е единствения му смисъл в общи линии. Следващото нещо са ето е тези другите странни setgit, setuid флагове.
те в рамките на директорията вече в по-новите файлови системи, доколкото знам, нямат смисъл, поне по моите тестове преди малко не се получи нищо, което трябва, така че няма да го обяснявам, не мога да го репродюс на това, което ви го обясня. Затова ще обясня другия кейс. iOS-binpassserver. User pin, password. Добре, така, тук е. Тук виждате едно ешче на мястото на хикса. Това означава, че тази програма, този файл има едно нещо, което наричаме set user ID. Каква е идеята? Той файл е owned от root. Вие, като нормален потребител, трябва по някакъв начин да можете да си смените паролата. Не така. Обаче аз ви казах, че shadow файла е owned единствено и само от root. Съответно, забележете script privilege permission. На практика, вие по този файл не можете да пишете, не можете да четете, нищо не можете да правите. Обаче там ви се намира паролата и вие по някакъв начин трябва да можете да си смените паролата. Set user ID бита казва, че когато стартирате тази програма, вместо да се използва вашия user ID, ще се използва user ID на owner на тази програма. Тоест, кърнела автоматично ще смени user ID-то от вашия нормален user ID на user ID-то на тази програма. Owner на тази програма. На практика, пасвърда всеки път, когато се изпълнява с рутски привилегии, администраторски привилегии, въпреки че вие нямате такива. И програмата от тази нататък трябва да се погрижи да направи всичко възможно, така че вие да не можете по някакъв начин да смените паролата на някой друг потребител. Така че всички програми, които са с set user ID bit, трябва да знаете, че са голямата опасност на една система. Ако тая програма има някаква грешка, която дава възможност на атакуващия да я щупи по някакъв по-странен начин, е възможно през тази програма да се направи всичко с root привилегии. Всичко. С цел да се намалят тия проблеми, по принцип на тия set user ID програми се реплейсват с едно нещо, което се нарича capabilities, за което ще научите малко по-късно днес. Така. Разбрахте ли set user ID-то? Не. Добре. Правим го така. Аз съм Пешо. В Home folder си се намирам. Home Пешо. Изпълнявам командичката ls-l. Да кажем, не. Ще изпълним командичката cat etc shadow. Това нещо веднага ще ми каже permission deny. Не така, защото не мога да чета това нещо. Сега, когато изпълнявам тази команда, да кажем, че Пешо е с ID 60. Така. Това му е user ID-то. Когато изпълнявам тази команда, аз съм с user ID 60. Тази команда е нормална командичка, т.е. ето е тук, е така. Bincat. Виждаме, че тя оната е труд, но привилегиите са нормални. Аз мога да я чета, мога да я стартирам, всички останали могат да я четат, мога да я стартират, така нататък. Но тя работи като нормална команда. Тоест, всеки път, когато я изпълнявам, аз я изпълнявам с моите привилегии на user ID 60. Обаче, когато изпълнявам командата passwd, в началото, когато я търся из файловата система, аз я изпълнявам с user ID 60. В момента, в който я намеря, и тръгвам да я зареждам. В момента, в който аз се намеря, че се намира в user bin директория, където се казва password, в момента, в който я стартирам, тази команда, ето е този текст, който вече ми е изписан, се изписва. Се изписва с user ID 0.
Това защо се случва, т.е. пасъл да е тук е така, изведнъж става с юзер 1.0. Това се случва, защото вие сте сложили на тая команда, да не кажем, че сте вие, някой друг е сложил set user ID бита. Set user ID бита казва на кърнела, че той не трябва да зачита вашето user ID 60, той трябва да види кой е онера на този файл и да смени user ID-то от вашето на user ID-то, което е онер на този файл. В нашия случай user ID-то, което е онер на този файл е root, съответно ln user bin password. Така. Виждате, че user ID-то е 0. Тук няма значение какво е group ID-то. Групата ви, вашата група, group ID-то ви ще си остане 60. Защото повечето акаунти, които сме създали, да кажем, на Grizzly, всеки е с user ID някакво и group ID същото като това. Да го вземем 60, на практика винаги сте така. Де факто, когато изпълнявате така командата, вие получавате user ID, user ID 60, т.е. user ID 0, но група ID 60. Пасва да командата, този текст, дето ви го е изписал, е тук е така, вече е с user ID 0. Когато вие си пишете паролата, пасва да командата е все още с user ID 0. И докато е с user ID 0, на практика тая команда може да отвори ето този файл, въпреки че той е onat от root, тъй като вече user ID-то ни е 0, root. Така стана ли по-ясно? Това означава ли, че може примерно да се смени администратор, т.е. рута да отреже абсолютно всичко, да не могат да се сменят ни пароли, ако махне този... Въпросът е, това означава ли, че root може да направи така, че абсолютно всички да не могат да се сменят паролите? Абсолютно да, не могат. Ако направите, ако махнете, ето го, чамот, 755 user bin password. Така, аз на Ники не му знам паролата, ама на курс я имаме тук е така, и с форумите някъде. Така. На курс паролата я знаем. Взимам я. Оп. Искам да я сменя просто на същата. Така. Сутирен курс. Да. Така. Пасвърда. Точно ни пита първо за текущата парола. Текущата парола я пействам. Пейснах я. Тук слагам друга парола, тъй като е много проста. Да. Тъй като е много проста, то няма да ми даде да я сменя. Добре, сега ще напишем сложна парола. Така. Така, и сега то се опитва да смени паролата, обаче казва, че не успя. И няма и да успее, защото в момента пасва да командата, която изпълняваме, тя не може да си свичне user ID-то на 0. На практика тя ще работи с 60-60. Съответно, тъй като user ID 60 не е онър на това файл, нищо не може да се направи. Ясно? Така, това беше set user ID. Освен set user ID, имате set group ID. Можете да направите дадена команда или скрипт, да, когато се изпълнява, да му се сменя група ID-то от 0, т.е. от вашия текущия на това, което е онъра. Нека го направим така за... с група ID-то нямам добър пример. Бин пасвърд. Така. Чамот 4755. За група ID-то нямам добър пример. Не. Може би ще стане и тук, секунда. Нека да го видим. Само да видя за групата беше 5, не? Не, 6. Добре. Опс. Първо. Така. Само групата е 2, бе. Сам прост. Така. Ето ниво. Сега SNI се премести в пермишените на групата.
Съответно, set група ID бита е сетнат, а не set user ID бита. И в тази ситуация, сега да пробваме курса пак. Само паролата имаме? Да, имаме още. Така. Пасвърда. Хоп. Една силна парола да сложим. Е, обърках ли? Е, групата му... Групата няма привилегии да прави каквото си иска с това файл. Все пак etc shadow е с привилегии 000, съответно нашия кейс няма да се получи, освен ако тук не направим към от 0 6 0 etc shadow. И сега като влезем в курс, като решим да сменим паролата, след като пейснем текущата, сменяме паролата, пак я сменяме... Е! Е! Так вземе дявайте. Паролата в клипборда не е грешна. Ето е. Не знам, защо не се получава. Не съм я сменял, бе. Не дай да ме лъжиш, какво съм правил. Добре, не знам защо не се получава. Идеята на това е, че програмата ви, когато се изпълнява, не е точно в този случай, ще се получи 60-0. Тъй като тя, групата ѝ, тя може би е направена да работи по съвсем друг начин и setg да не му върши работа. Така, user bin password. Вместо да ви се вземе user ID-то, ви се взима група ID-то и съответно програмата се сменя групата на root и изпълнява съответните задачки с тази си група. Очевидно password е направена да изисква да е с user ID 0, не с нормален user. Така че, мисля, че е нормално да е така. Така, затова не се получава смяната на паролата с setg. Да върнем обаче тази команда както трябва. Чем от 4755, за да сме сигурни, че все пак ще може да сменяте паролата спокойно. Така, освен това, имате и... Сега, едно в началото ви слага стики бит за директорията. Ако сложите стики бит за файл в общи линии, в момента това нищо не значи. Принципно имаше едно време едни значения, но за момента да кажем, че не ви трябва да го знаете. Едно ви е за sticky bit за директория, две ви е за set group ID, четири ви е за set user ID и тук вече имате ситуацията, когато искате примерно да имате set user ID и set group ID или set user ID, set group ID, че и sticky bit. Това тук не ми се е случвало. По-скоро имате 6, 4, 2 и 1. Да запомните за първото число какво може да се сложи като тип. Ако искате ги запомните, ако искате, ето и другия начин, за групата плюс setuid, за юзера плюс setuid или плюс t за всички, както е тук за ADAS. Така, с това приключваме с странните привилегии тук и преминаваме към нещо, което няма да разберете какво значи. У маската, когато създаваме един файл, този файл MK беше създаден с привилегии read-write-read-read, т.е. 6.4.4. Откъде
системата е разбрала с какви привилегии точно трябва да направи този файл. И това ни е омазката. Омазка командата ни казва в момента ни 4 числа, с които дефинира какви трябва да са ни привилегиите. А всяка конзола тук не спряха да се четат. Така, омазката ви показва, тя се явява сито за привилегиите. Да кажем, че вие тръгвате от привилегии 777. Това са всички привилегии дадени. След това правите едно сито, само че тук беше дали направим 0777, така, 0022. Така, като извадим от 777-0022 се получава 0755, не е така. Сега обаче трябва да имате предвид, че тези битове се разделят на два типа, за директории и за файлове. Тоест за файловете стата ви не тръгва от 777, а ви тръгва от 666 на практика. И всеки път, когато имате нечетно число, нечетно число са битовете, които дават executable бита на практика, permissionите за execution, това нещо се свежда до по-ниското за read. Съответно, от тук ви се получава 644 привилегии, с които ще ви се създават файловете. За директориите обаче, вие тръгвате от 0777 и когато имате тази същата омазка, направите, получавате 755 за директорията. За да може, когато създавате една директория, тя да бъде с задължително readable, да имате поне read на тази директория. Вие може да направите и 00, ако искате, т.е. тук да сложите 777 омазка, но не е логично да създавате файл, който дори вие не можете да четете, или да създавате директория, която дори вие не можете да четете. Идеята на омазката е да имате минимум, с който тръгвате, и обикновено омазката ви на повечето дистрибуции е 0.2.2. Тоест, read-write за вас и read-read за всички останали. Сега, аз тук съм си извадил в файлчето, всяка една омазка какво прави. Тук защо съм написал 666, трябва да го оправя това файлче. Идеята е, че за файлове вие никога не би следвало да можете да създавате директно executable файл. Причината е security, да не може да създадете файл, който веднага е сетнат executable и да го стартирате по някаква причина. Това е историческо решение, взето при много години, още от Unix хората, и просто е копирано от Unix в Linux и никой в Linux няма да ви обясни точно защо е направено. За директориите очевидно не е удачно да направите директория, която е read, да има привилегии read-write, но да няма executable бита, защото видяхте как на практика вие не можете да влизате в тия директории. Ето Суники и тази директорика ggg ще сменим на 0600. Виждате, че тази директорика на практика вече няма executable бита. И дори Ники, който току-що е създал, не може да влезе вътре в нея. Очевидно сега, като я направим на 700 и вече така, вече можем да влезем в директориката. Затова омазката за директориите тръгва де-факто от 777 и де-факто винаги тя пък се... тя отива едно нагоре, за да може да имате четене към тази директория. Не четене, а екзекют на тази директория. Тоест, и тук е така, ви се получава 755 за вашата директория. Така, омазката е сито. Това е нещо, което трябва да разберете. Как се смята, пак казвам, тръгвате за файлове от 666, след това, примерно, ако тук сложим омазка, ето ви е омазк, за този 002. Сменяме омазката на 0066 и тъчваме един файл.
Така, тъй като от 7, като извадим 6, означава, че ще ни остане 1. Защо файла ни не се получи chmod 6.1.1.gg? Тоест не се получи така. Защото, пак ви казвам, няма да ви се създаде by default executable файл. Тоест всеки път, когато ви се получи umask резултата от сметката, както е така, ви се получи нещо такова, това означава, че единиците ще бъдат направени на 0. Ако ви се получи да са тройки, те ще бъдат направени на двойки. Тоест едно надолу веднага ви слиза числото. Идеята е, че umask командата по принцип разбира, че вие сте направили грешка, защото за файлове не може да се направи такова нещо и че може би сте имали нещо подобно, нещо предвид за директориите. Съответно то приема, че umask-ката, която вие сте сложили, е за директориите и просто за файловете автоматично сваля с едно надолу, за да може да излезе това, което се очаква. Така, като тъчваме със същата umask-ка 066, mkdir tt. Директорията си ни стана с executable bit-ове накрая. Така създадена тази директорика, на практика ние можем да четем в тази директория. Така създадена тази директория, на практика ние можем, ники може да чете в тази директория, а всички останали не могат да листват файловете вътре, но това, което ви показах предния път, могат да брутфорснат името на файла или ако знаят името на файла, директно просто да си отворят името на файла. Това дали вие го искате, очевидно сте го искали, като сте казали с тази umask ще правя файловете, т.е. ще правя директориите. Принципно аз ви съветвам тук директно да си сложите една umask такава и тук също да ви бъде 6.6 на практика umask-ката или 7.7, няма значение. Или 0066, което е правилното число, или 0077, което е на практика една и съща маска. С цел, когато ви се създават тези файлчета, не е на практика една и съща, защото така както направим, когато създаваме нова директорика, примерно hi, тази директорика се създава вече с така, че да не могат нито групата, нито всички останали да я четат. Аз препоръчвам, ето е тази 0077 да си държите като маска. Тогава всички файлове, които вие създавате и директории, които вие създавате, by default, са non-readable за всички останали на машината. Маската дали е еднаква за файловете и за директориите? Маската е едно число. И в зависимост от това вие какво сте написали в него, тя се взима и се пресмята за директория и за файл. Като за файл очевидно се казва не може да бъде executable файл, а за директория се има предвид, че винаги сте, че по принцип сте искали да сложите executable bit-а. Не, дори ситото да ви казва накрая, че ще направите примерно, ето и тук да кажем, 033, което ще ни излезе на 744, което би следвало да каже, че ще направи директория. Ето и umask 033 touch ff ff файла ни го направи с read по простата причина, че то го сваля двойки, не? И се получава 622 на практика като 644 на практика permission, обаче сега тук за директориката mkdir директно почти го направих. Така, директориката ни, защо го направи това? Не би следвало да е така. Не съм прочел ченджлога някъде. Добре, значи за директорите не прави assumption, че трябва винаги да имате поне executable флага. За файловете задължително ви прави assumption, че те не трябва да бъдат executable, но за директориите тук имам един въпрос, как сетва с колко да ни сваля маската. Да, ясно. Обясни го с umask командата. Значи само за файловете имате exclusion.
предните години имаше и за директори, но са го променили. Така, приключваме с маска, някой да не му стана ясно маската. Някой да му стана ясно? Добре. Хубаво. В нашето сито най-хубаво, както казах, 0077 с цел вашите файлове винаги да са само ваши. От тук нататък преминаваме към следващите командички. Преди да преминем към следващите командички, тъй като тук има хора, които не са били на OS курса, трябва да им покажем каква е разликата между soft link и hard link. Едни разликата е между мек и твърд, нали същото е. Едно към едно. Правим си един файл, имаме го и този файл, error. Имаме два варианта да направим линк към този файл. Като единия вариант, тук всички сте работили на Windows, нали? Всички знаят какво е шорткът, нали? Сигурни ли сте? Да няма някакви грешки така. Имате два начина. Командата, която се използва е ln. С -s се прави soft link, Mac. Е в първо казва такова файла и новия файл. Да кажем, това ще ни е -l. Така, това, което виждате тук е, че този файл има една чертичка, стрелкичка, която сочи към RR. На практика това е файл на хард диска, който в себе си има контент, който казва, отвори, ето е този файл. Подробително има подобно нещо, но Unix и Linux си го имат от край време. Вътре в този файл, това е имплементирано в C библиотеките. Съответно, всеки път, когато вие отваряте този файл, на вас ви се директно библиотеката отваря файла, вижда, че този symlink на практика сочи на някъде другаде и вместо да отвори този файл, директно отваря RR. Нека да запишем нещо в RR. Примерно ще напишем 123 в RR. Е така. Сега отварям E и виждам абсолютно същото нещо. Сега ще направим още едно линче, само че това ще бъде твърдо. Прав. RR ще го направим да се казва www. Разликата е, че www е истински файл, който в себе си на практика няма информацията, която имате в този файл, а има директно тази информация, която сочи RR. Какво се получава? Отварям се пак. Диска ни има подредени битове. Те са разделени по някакъв начин, т.е. организирани са по някакъв начин от файл систем таблицата. Файл систем таблицата казва, че inode, да кажем 2152 сочи е тук е така. След което, ние когато създаваме hard link, ние казваме inode примерно 6512 сочи на същото място нагоре. Ясно? На практика ние създаваме нов inode, но не заделяме ново място в файловата система. Не в файловата система, на хард диска. В файловата система заделяме, защото добавяме нов inode. Но този inode сочи абсолютно същата информация. Т.е. той казва, данните за този файл започват тук и приключват ето тук. Като на практика това е реализирано в файловата система, като се казва, че този inode сочи ето този inode. Не е просто този inode да сочи началото и края на тази информация, а ви казва този сочи другия inode. Това нещо много лесно се вижда в LS-а, като LS-а тук, както ви казах, има пермишените и след това има едно странно число. Това число е тук, е броя на линковете към съответния файл. Това тук показва, че към този файл има два линка. Той на практика е същия този файл, защото това ни са ето тия данни. И този inode и този inode сочат тия данни и тъй като вече са два inode и за всеки един от тях каунтъра е 2.
Независимо кой от двата файла гледате, каунтъра е 2. Ако направим още един hard link, нека го направим този път www към, да кажем, кк. Това, което се случва е, че www.kk и трите файла вече имат 3 линка. И, съответно, и трите айнода сочат към тия данни. Разбирате ли? На практика софтлинка създава нов айнод, не го кажем, и този айнод има собствени данни. Тия собствени данни на практика са информацията, която пише ето е така. Линк. Така. В този файл, тук е така, имаме информацията error. И ето ни, нашия iNode сочкаме тази информация, която де-факто представлява информацията така, т.е. чертичката отвори този файл error, извинете, защото файла ни се казва сочи error. Така. Въпрос в IRC, какво става, когато решим да направим hard link на различни файлови системи? Ами не можем, защото hard link-ове могат да се направят само в една и съща файлова система, защото този iNode трябва да сочи друг iNode на същата файлова система. Той не може да сочи iNode на друга файлова система, поради простата причина, че нямаш информация кога се променя този iNode от другата страна. Т.е. данните и тук, които се сочат от първия iNode, нямаш информация за тях. Другото нещо, когато имаш hard link-ове, когато имаш точно и този кейс, в който и файл да запишеш, да кажем в www, сега прочитаме, видях, че аз записах в www, но на практика то ми, като прочита, който е от другите файлове, всичките са всичките са с еднаква големина, простата причина, че аз апдейтвам и тая информация, независимо от кой айнод е отворя тая информация, аз апдейтвам точно и това, което е тук. Независимо от къде, дали ще вляза от там, през прозореца или през този прозорец е тук, все ще апдейтвам и тая информация, която е в залата. Така, другото, какво? Когато създавате hard link, на практика вие не копирате информация, вие само създавате нов iNode, т.е. ново описание, което сочи, ето е това първи iNode. Вие казвате на практика, в нашия случай, като направихме от ERR на КК, ние сме казали, че новия iNode, който ще бъде създаден за файлът КК, ще сочи iNode-ът ни на ERR. Докато ако правим с -S, опцията, ние казваме, че искаме да направим нов файл, който си има iNode, който си има данни, както ви казах, ето му ги данните, и в тези данни просто записваме, че това е пътя до този файл, който искаме да отворим. И това нещо, просто всяка една програма знае как да го отваря. Представете си, че вие просто направите shortcut към Word документ. Имате си един Word документ на десктопа и си направите шорткът към него в My Documents или обратно, няма значение. Решите да отворите обаче шорткъта през Word. Това по Windows няма се работи. Но принципът е, че ако се работваше там, на практика вие ще си отворите Word документа, който ви се намира на другото място. Това е как работи симлинка в Linux. Вие имате данните на едно място, на другото място имате просто описание къде ви е истинския файл. Като симлинковете, тях не ги интересува файлова система, защото вие създавате нов файл и на практика в симлинка единственото нещо, което е описано е път. Примерно може да го направите до home или какво си. И тогава в тази директория, ако имаме симлинка, може да сочи към директория. Да, това е разликата, по-голямата.
event-тата в Simlink-а ни, освен FA, може да не сочи и директория, докато ако решим да хардлинкнем директория. Принципно, в ни по-стари версии на LN и някои файлови системи, беше възможно да хардлинкнеш директория и тогава създаваш линк към, нов линк към тази директория, обаче се омазва структурата на файловата система като цяло. И за да няма драми и сложноти в писането на файловите системи, хората просто го премахнаха. Така, плюс това има и ни security бъгове с това. Така, въпросът е тези трите хардлинка, какъв iNode ще покажете, ако се извади информация за тях. И сега запознавате се с командичката stat. Тази командичка, която я дадете върху един файл, ви показва информация за този файл. Как се казва, колко е голям, колко блока заема, колко линка има към него, кой е неговия iNode, на кой девайс се намира, permission-и, кога е бил accessван за последно, modify time и кога за последно е променян. Modify и change time обикновено са едно и също нещо на повечето системи. Така, това ни беше, дайте да видим как, което е хабнинг към същото нещо. Забележете, че то сочи абсолютно същия iNode. Това, което се случва е, че вие имате линкове, тия линкове те трябва да имат iNode, те са интернал за файловата система, вие не ги виждате, но на практика ви заемат място. Тоест, ако решите да направите един файл, ако решите да правите само hard линкове, в един момент от времето iNode-те ви ще свършат. Ето да вземем за пример тук, dev-i, имаме, това ни е total броя на iNode-те, които имаме на тази машина, на VDA2. На практика толкова файлове можем да направим. Всяка една директория има минимум 2 iNode, по проста причина, че има точка и точка, точка. Това прави 2 iNode. И всяка една директория по тази причина, забележете, има по 2 линка в нея. И като тъчнем едно файлче в G. Така. Броя на iNode-ите ни тук не се промени. Не е така. Тоест, нямаме нови линкове към тази директория. Обаче, ако направим нова директория, Macadir, забележете, че току-що се получи още един iNode към тази директория. Причината е, че в G имате директория hash-hash и в тази директория hash-hash имате една директория точка-точка, която на практика сочи главната си директория, която е на практика G. Разбирате ли? Затова ни се увеличи броя на линковете към директорията. На практика директориите са на частен случай на хардлинк. Просто са частен случай на хардлинк в файловата система. Иначе хардлинковете са частен случай на директориите, зависи кой как иска да го гледа. Просто кода е толкова еднакъв за двете неща, че не може да си представите в файловата система. Така, когато обаче имате Simlink, в Simlink-а, тъй като пише някакъв път, ние можем да направим примерно Simlink към user local games. Тук няма никой. LibExec има ли някой? Добре, една директория share и тук ще има, да, man. Man едно. Така, към едно. Това, което се случва е, че когато решите да влезете в директорията MAN1 тук, което не е директория, то е Simlink. На практика се намирате, както виждате, в home nicky gg MAN1, обаче файловете, които виждате, се намират в тази директория. Добре, чакайте да тъчнем някакво файлче там. Малко се огалтах повече. Така. Виждаме файлчето, което преди малко създадохме там.
Идеята на Simlink по този начин е точно и така, да не ви се налага да обикаляте да пишете N на брой директори за такива, които ползвате постоянно. Другото нещо, което може да направите с Simlink е да си докарате няколко директори на едно място в машината. Тоест да имате, представете си фреймворк, имате си някакъв фреймворк, то фреймворк искате да го имате във всеки един web application, който използвате. Правите го фреймворка в една директория, във всичките директории, където имате web application, и правите просто Simlink на там. По този начин фреймворка може да ви бъде на отделен partition, на отделен девайс, няма значение. Ако искате обаче да го направите така, че да използвате хардлинковете, тогава трябва да се ограничите до една определена partition на вашата машина, като ето да видим какво ще направим тук. Имате възможност, дайте да почистя малко. Така, правим си една директорика, гъга отново и в тази директория тъчваме. Тъчваме малко файлчета. Имаме 20 файла в тази директория. И сега един вариант, който е да направим нова директория Web 1 и в Web 1, ако искаме да си имаме GG директориката, може да направим LN-GG тук. И тогава тази директорика GG в нашата текуща директорика GG Web ще ни бъде линк към предната директория. А можем да направим и другия кейс, Web 2, при което да направим cp-al gg в web 2. Така. Сега командата cp-al каза A значи archive, L значи link. Съответно командата направи нова директорика GG в Web 2, копира текущата директория GG в Web 2, обаче вътре файловете, вместо да ги копира един по един, т.е. да са отделни нови файлове, направи директно hard линкове към всеки преден файл. По този начин вие направихте линкове към всичките файлове. Проблема на този подход е, че когато създадете нов файл в директориката GG е тук и така отгоре, няма да имате, тези файлове няма да се създадат в новата директория. Тоест, MC. Какъв беше фикса за MC-то? Мерси. Така. Оп. 9. 3. Значи, файловете ни, които се намират в тази директорика GG, когато ние добавяме нов файл в предната GG тук, този нов файл няма да ни се създаде, защото ние веднъж просто сме направили линкове към текущите файлове в момента, в който сме изпълнили командата cpal. Обаче, както е случая тук е така с Web 1, забележете, че тук няма поддиректория. Тук има просто един Simlink. Ето е този Simlink. И тогава, вие когато си добавяте нов файл е тук, той ще бъде всеки път, тъй като влизате в тази директория, ще бъде там. Тоест, хардлинковете имат плюс, защото вие не създавате нови файлове. Съответно, ви заемат по-малко място на диска, но имат голям минус. Няколко големи минуса на практика. Единият ви е това, че са само за един партишън, и вторият ви е, че на практика се създават само веднъж. Не можете да добавяте, трябва всеки път да проверявате. Така, сега като влязох в директориката от тук и той веднага ми го създава, разпознава, че GG сочи към директория, не е чист Simlink. Така. Разликата между хардлинкове и софтлинкове сега да разпознахте ли? Добре. Може ли този бит, дето се сетва да се изпълнява с правата на ОНР, да се изпълнява с линкове?
Така, въпросът е дали може да се използва setuid, setgit бита за симлинкове с цел на аз, примерно, да си направя един симлинк и да си го направя setuid, ей какво си, и после да изпълня файл, който е примерно пасвърда. Не, не може. Не, идеята на сигурността е поне такива прости неща да не могат да се правят. Така. Така, как може да се разбере дали даден файл е хардлинк или е оригинала? Ами на практика, тъй като всичките iNode сочат към един и същ, към една и съща дейта, на практика всичките iNode са оригинала. За да изтриете данните, обаче, трябва да изтриете и този iNode, и този iNode, и този iNode. Тоест, трябва да изтриете всичките линкове към този файл. Иначе този файл винаги ще бъде на хардиска. Ако го хардлинкнете 100 пъти, а изтриете 99 копия, на практика, заради един iNode, данните ще бъдат останали. Вие никога няма да изтривате данните, всеки път ще изтривате просто iNode, тъй като има други линкове, които сочат към този iNode. Това е причината, примерно, да може да изтриете директория, която е пълна. Това е еднакво и на Windows и на Linux. Ако в директорията имате файлове, по принцип не можете да изтриете директно с командата, която единствената работа е да каже на файловата система изтрия тази директория. Ръмадир в Linux. Така, други въпроси има ли до тук? Какво ще стане, ако преместим файла? Ако е симлинк, просто преместваш един нормален файл от едно място на друго място. Ако е хардлинк, преместваш един нормален iNode от едно място на друго място. Нищо повече. Разликата обаче е, че ако е симлинк, ето, е тук е така готиното. Така в момента къде се намираме. Така. Забелязате, че този симлинк сочи към точка, точка, гг. Тоест това ни е relative path, не е full path. Той линк, ако го преместим на друго място, изведнъж може и да не работи. Като, например, ако го преместим в... секунда. Да направя една директорика. Тире така. И да преместя gg... Опс, не, web1. gg. Да го преместя в... че, в k, в l. Така. JKL. Така, тъй като сега не разчитайте никога на цветовете на вашия терминал. Това ви го казвам, защото са логата на различни машини, не всички ще бъдат настроени. Вие гледайте просто на къде сочи този линк. В нашия случай този линк в момента сочи към предната директория GG, а в предната директория нямаме нито файл, нито директория, която да се казва GG. И по-неприятното в тази ситуация е, че може да се направи, да се получи един ето такъв странен случай, при което вие да си мислите, че GG сочи към директориката там, която е била, обаче да сочи сега към файл. Така че, по принцип, когато създавате симлинкове, които са също се казват символик линкове или софт линкове, вие трябва хубаво е да използвате full path. Сега не е задължително, но е хубаво. Очевидно обаче, ако пътя ви full path, а ви е... Опс, малко се улях. Така, един е такъв дълъг път, а вие просто искате в предната директория и тая директорика, четенето на full path ще бъде малко по-дълго. И колкото и странно да звучи, ако това нещо ви се изпълнява 40 милиона пъти, тогава може би ще ви трябва да помислите върху перформанса на тия симлинкове. Така. Приключихме ли с симлинковете? Някакви други въпроси симлинк, хардлинк? Каква им е идеята? Ами идеята им е да можеш да достъпваш файлове на друго място, като хардлинковете идеята им е да спестяваш физически място на диска, защото ти тогава само посочваш данните, а с симлинковете да имаш възможност да ходиш от друг партишън към път някъде из дървото на директориите, като това може да ти бъде път до директория или до файл. Тоест, хардлинка, освен че може само файлове, не е то ограничение до партишъна. Докато симлинка няма абсолютно никакви ограничения, разликата обаче е, че симлинка е
файлче и сега като научим за чарут малко по-нататък, ще разберете, че симлинковете могат да излязат от чарута нататък. Въпрос. Да. Ако изтрим оригиналния файл, към който даден симлинк сочи, ами симлинка става невалиден. Просто ще се опитате да отворите несъществуващ файл. Ето го, в момента симлинка ни сочи към файлчето в предната директория. Не е така. Изтривам го. Просто то тук казва, нали, че сочи е този файл, ама вие такъв файл нямате. То е абсолютно същото, като да напишете cat предната директорика gg. Едно към едно е командата, която е отгоре cat gg, която е симлинка, или да напишете просто l. На практика библиотеката, когато се използват симлинкове, прави следното нещо. Прави path resolution, което е отваря ви ето това нещо. Отваря ви го, вижда, че то е линк и експандва пътя до този линк. Като ако линка е релатив, пътя е релатив, ще подмени GG с релатив пътя. А ако ви е full path, просто ще го подмени пътя, който сте искали да отворите, т.е. вместо е това нещо, ще ви презапише full path, който е записан вътре в симлинк. Разбирате ли? Да, симлинковете ще се стоят като празни файлове, те нямат значение. Ако затриете всички оригинали, т.е. симлинка винаги може да сочи само към един файл, към един път. Не може да сочи към мултипъл. Разликата с хардлинковете, които хардлинковете сочат една и съща дейта на практика, ти всеки път затриваш при тях пойнтера към дейтата, докато при симлинка ти затриваш дейтата. И като затриваш дейтата, ти остава само пойнтера към дейтата. И остават си просто айнолите с файлчетата, с дейтата за пътя. Нищо друго. А може ли симлинк да сочи към хардлинк? Може ли симлинк да сочи към хардлинк? Да. Няма, няма причина. Симлинка може да сочи към път. Какъвто и да е път на файловата система. А симлинк към симлинк? Симлинк към симлинк, да, може, като има ограничение за броя на симлинковете, които може да се лупнат, защото вие вижте какво нещо може да направите. Първо да ви кресам. Така. Значи, можем да направим един ln-хаш-хаш в хаш-хаш. Идеята е, че вие правите симлинк, който сочи себе си. Не, това е също нещо, което може да направите, като направите един симлинк, който сочи друг симлинк, който сочи трети симлинк, който сочи първия симлинк. Не, същото нещо, завъртане се. Има някакво ниво на рекурсия за симлинковете. Мисля, че беше от порядъка на 64 до 256, но не съм сигурен колко точно. За по-любознателните в кърнела, която е файлова система, го пише линк каунта. Max link каунта. Не. За символик линка са по-големи числата, извинете. Ама не ги помня, ще ви изложа по-добре да не ви лъжа. За хардлинка, да, въпросът тук е хардлинка има ли брой, максимум брой. Да, има. Има го изкарано в лекциите за операционни системи, изкарайте се от слайда там, точно колко е числото, не ги помня на изус. Зависи от различните файлови системи, е различно числото. Идеята е, че това е максимум брой файлове, които може да сложите в една директория, е абсолютно същия лимит, който се използва и за хардлинковете. Той е еднакъв, защото, както ви казах, е почти еднакъв кода. Ако към един файл имаме много хардлинкове, сега пак казвам, хардлинка не сочи файл, сочи данни. Съответно към едни данни, ако имаме много хардлинкове, няма абсолютно никакъв начин да ги намерим. Не, кои файлове точно, кои айноди сочат тия данни. Тоест, ако искаме да изтрием данните... Ако искаме да изтрием данните, как да намерим всичките айноди, ами... Много тъп начина, но трябва да брутфорснеш и да обходиш всички файлове и да провериш да изсочат към това iNode. Има и други трикчета с директно да попиташ файловата система и тя ти каже
да изтриеш всичко, което сочи към това, но това става вече с драйвер към кърнела. Аз не знам за тул, който директно да ти изтрива всичките хардлинкове. Знам как мога да го направиш на 6 скрипт и да ходиш абсолютно цялото файлова система само за да ги изтриеш, но иначе не. Така. Мисля, че с това вече приключихме Hardlink, Softlink сагата. Не е така? Сега, следващото нещо, което искам да ви запозная е File System Access Control Lists или още съкратено POSIX ACL. POSIX е стандарт за Linux, дефиниция за това какво точно трябва да представлява един Linux. Стандарта е направен, защото големите фирми, банки и така нататък очакват всеки път, като им дойде новата версия на съответната операционна система, тя да е компатабъл с това, което имат в момента. И за да има някаква приемственост между различните операционни системи, се получава, е написан и този стандарт. Като POSIX вече е малко outdated, да не кажа много, като има едно нещо, което нарича Single Unix Specification, SUS, и от него, в него е описано в файловете системи как трябва да се имплементират Access Control листи. Access Control листите са родени единствено и само заради тъпите Microsoft. Не, нищо хубаво няма да чуете по техния адрес в моята уста. Причината е, че в Windows security до към 2000 почти няма. И security-то така, както е организирано в NT, няма никаква логика спрямо нормалното security в Unix. Тоест, всеки един юзър трябва да може да аксесва файлове и директории, които по принцип предните директории може да няма достъп, но в по-вътрешните да може. Това е просто защото така е структуран кърнел на Windows. Под Linux обаче, както знаете, е Home, е тук е така, както имам всичките тия директорики само с read, write, execute, само за owner на директорията, на практика нито един от тия пичове не може да аксесне директориите на файловете на други хора. За да може това нещо да се случи, вие да аксеснете, примерно е тоя Green Gold, да му дам достъп в директорията на Ники, трябва да използвам access control листите. И access control листите се използват с две командички. Едната ви е getfileacl, getfilesystemacl, и примерно ще използваме hackman. Home hackman. И това ви казва, че тази директорика в момента е очевидно в тази. Имате owner hackman, група hackman, привилегиите са ето тези, групата няма, всички останали нямат привилегии. И имаме една командничка setfacl, с която вече можем, тиреме опцията за modify, с тази опция, т.е. с тази командничка можем да добавим някакъв друг юзър. Единият ни вариант да добавим някой да може да чете директорията на hackman, е аз да сменя на hackman привилегиите от 7.00 на 7.5.0 примерно, при което вече групата hackman може да чете тия файлове, и аз ако искам да добавя някой юзър, примерно искам да добавя Ники да може да чете файловете на hackman, отварям груп и в груп файла търся Ники и така, ето го Ники, Hackman търся, извинявайте. Така, в групата на Hackman добавям Ники. Сега се вижда, не? В групата Hackman добавям юзера Ники, и тъй като Ники вече участва в тази група, сутире Ники, cd home hackman, stdl, и му виждам файлата на Hackman. Ясно? Това е единия начин. Обаче, както виждате, това означава, че аз всеки път трябва да добавям нов потребител в тази група. И на всичкото отгоре така се получава, че ако искам да го направя само за един потребител, аз трябва да го... т.е. това, което трябва да направя, е да добавя един потребител в моята група, и той вече има достъп до всички файлове, които са лъгнати от моята група.
което не е удачно, защото в моята директория всички файлове очевидно ще бъдат онати от моята група. Ако искам да му дам достъп на този човек само до един файл в моята директория, но да не му дам достъп до всички останали, вече трябва да използвам ACL-ите, като ето го трика, който ще направим. Така. Първо, чем от 7.00 на Home Hackman. Сега, тире D опцииката, която пиша тук, тя казва, че казва на LS, че не искам да листна контента в тази директория, а искам да листна просто самата директория. Като LS е една от тия малко команди в Linux, които ви дават възможност тия опцийки тире L и тире D да ги съчетаете в едно и да направите тире LD, което значи абсолютно същото като горното. Така, пермишените са ни правилни. Следващото нещо, setFileCell и с setFileCell казваме тире M и казваме user Nikki Hicks и му казваме home hackman. GetFileCell home hackman. И промяната е, че всички юзери, т.е. не всички, owner има read-write execute, юзер Nikki има само execute привилегии за тази директорика и след това групата има, няма привилегии, имаме една маска, която след мъничко ще ви обясня и имаме всички останали, имат, т.е. нямат никакви привилегии. И сега какво се получава? Айде на другата конзола да се върнем и Nikki. Така, cat home hackman точка bash ръц. Мога да отворя това файл, защото на hackman home hackman този файл bash ръц е с read привилегии за всички останали. Обаче, ако влизаме в hackman, ако направя chmod 7.0.0.звезда, така, няма проблеми. Защо 7.0.0, исках 6, така. Добре. Направи белята. Звездата не трябва да се използва така. Това, което се получи, е, че се премених привилегиите на тази директорика от 7.00 на 6.00, което е направи read-write, но без execute. Съответно, аз не мога да си вляза в директорията. И така, влизаме обратно в hackman. Така, ето ни ги файлчета. Сега chmod 6.00.bash. Така ще стане работата. Така. Сега вече тия файлчета са read-write-only и този път не мога да ги чета. И сега тук, ако искам да тъчна някакъв файл, който да дам достъп на нашия потребител Nikki, аз мога да му кажа touch test, като този файл, нека да го направим 644. И вече този файл може да ни се Тест. Този файл, защо не се чете? Get file.cl. Effective 0. Маската се е прецакала, да. Секунда. Това е досадна работа. Така. Дайте со някакъв текст тук, 1, 2, 3 в тест. Така, виждаме контента. Сега точно е времето да ви обясня какво е това нещо, маската. Преди малко забелязахте, че тук пише effective. Nikki има тире-тире хикс, обаче му дава effective 0.
Това е защото маската е сито. Маската представлява сито. Ако вие тук не сложите хикс, на практика, въпреки че на Ники сте му дали хикс, тъй като тук нямаме хикс сетнат, и надолу се появяват на практика пермишени 0. Същото важи за всеки един юзър. Така може да го направите и за групата, и накрая да кажете маската. Може да направите read, write, execute, да дадете на Ники, обаче в същия момент е тук да сложите маска, която има само read и write. Тогава Ники винаги ще има единствено само read и write. Няма да получи execute, защото маската ще му премахва всеки път execute флага, което е много удачно в някои ситуации. По този начин вие може да добавите нови потребители, нови групи към всяка една директория или файл. Проблема, който току-що забелязахте, е, че всеки път, когато правите chmod, маската се ресетва. Защото вие сменяте пермишените и маската трябва да се рекалкулира наново. И тъй като вие сменяте пермишените с chmod командата, която изобщо идея си няма, че имате additional file system ACL към съответния път на директория или файл, без значение, имате проблемация, тя директно ги ресетва. Ресетва маската. Защото не се знае, по този начин, по който вие сте променили пермишените, не се знае това как би афектирало по принцип маската и затова тя се ресетва. И затова след това трябва да минете с сетва ACL, за да си оправите маската. Досадно е, но работи. По този начин може един потребител, който по принцип не е във вашата група, директно да чете файлове и директории там. Сега, това нещо точно го използвахме за... Използвах го за, мисля, че GT му беше юзера. Get file.cl, GT. Така. Направихме юзер Apache да може да чете, тук нещо не съм ги правил добре привилегиите, като гледам. Той си е сменил привилегиите. Направил съм юзер Apache да може да чете тази директория, т.е. не да я чете, да влезе в нея, защото в HomeGT имаме един eggdrop, тъй като този eggdrop пък е направен с world-readable директории, аз мога да си вляза вътре. И тук някъде ни бяха логовете, май в тази директорика. Така, да, ето ги логовете. И човека тук ни е направил логовете от IRC да се виждат, само че Apache ни, веб сервера ни работи с потребител Apache. И поради тази причина, ако не му дадем привилегии да влезе в директориката на GT, на практика не може да се четат тия логове. И това е един лесен начин да го направите, това нещо, което да дадете на друг потребител, без да го добавяте в групата на този потребител, без нищо, просто за един файл и за една директория да му дадете достъп. Единственият проблем, както казах, че мода прецаква малко нещата. Така. Така. И сега вече, сори, сега вече продължаваме нататък с директори атрибутите. Само 5 минутки още и ви пускам почивка. Така. Освен файл системация, първо за файл системация, имате някакви въпроси? Достатъчно ли ви обърках, че да няма въпроси? Има ли обратен вариант да забраним нещо? Да, на практика, да, това е готино, добре, че попита. Ето ни, примерът тук е много готин, да. Це е home. Така, це е home. Така, stvld.gt. Както виждате, тази директория има... Всички могат да пишат и четат в тази директория, очевидно. Той човек изобщо не се страхува за информацията, която има вътре. Изобщо не му пука, явно. Така, сега, аз ако искам да забраня на всички потребители да пишат в тази директория, освен него, мога да направя така, както казахме, get file.cl gt. Виждаме какво е направил той. Аз мога да направя set ACL, others, мисля, че така беше,
и GT тире М, да. И на практика, въпреки че, не, забележете пермишените на директорията, а то пък ги сменили ме. Явно след това ACL е решил да не си слага ACL, директно да смени пермишените, но принципно добре е да го направим. Можем да забраним за дадена група, да кажем, група Юлимото, да не може да прави нищо в GT, да му чамоднем на GT пак директориката. Така, GT, така, ап. Така, директорията си му е отново същата, правим get for ACL. Обаче, Юлимото, я да пробваме сега. Цък, те тук. Сутиремото. Home, GT. И, пермишените на директорията са все още URL 3 double URL 3 double URL 3 double. Но заради това, което ние сме направили, ето сега, ако изпълните get for ACL от Юлимото, Home GT. Тук пак ще ви покажа, че за Юлимото нищо не е. Тая група по принцип не може. Също може да го направите за юзър. Ако искате, не може да добавите още колкото си искате групи. Така, може да направите WorldTrightable, обаче да изключите примерно 50 групи, които не искате да могат да пишат. То и обратното важи. Даже според мен това е в много случаи по-правилният вариант. Така като се замисля. Въпреки, че ми се налага да оправя в този случай, не в този кейс, но изглежда по-правилният вариант. Така, следващото нещо са още едни по-странни атрибути. Ще влезем в Valog първо. Така. RS ATTR. Освен access control листите, файловете имат и Advanced File System атрибути. Тези файл систем атрибути се аксесват с командата rs-attr и се променят с командата ch-attr, change attribute и list attribute. Така, list attribute ви показва някакви тиренца тук, приличат на пермишени, на практика не са. Това са флагове, които ви казват различни неща. Аз няма ви казвам всичките флагове, но ще ви кажа два, които трябва да ги знаете със сигурност. Единият е chattr плюс и, да кажем, bootlog. Така. Забелязвате, че аз съм root. Не? Аз съм шефа, би трябвало всичко да мога да направя. rm-false-f. Bootlog. Не, на него му сложихме така. Ето го, виждаме и bootlog. Имаме тиренце и. Root не може да се изтрие файл. Причината е, че ние тоя флаг тире и казва immutable. Immutable означава, че той не може да бъде променен изобщо. Дори от root. Root, въпреки че root не може да го изтрие. След това можете да направите chattr минус и bootlog и тогава не трябваше да го трябва, няма значение. Тега, истинно, няма значение. Няма undelete, както казах. Какво? Дали атрибутите са различни на различните файлови системи, за тези двата, за които сега ви говоря, не, не са различни. Това, което виждате с RS-ATTR и това, което сменяте с CH-ATTR, на практика ви е еднакво за абсолютно всички файлови системи. Следващото нещо, за което ще говорим след почивката, е различно за различните файлови системи. Там са файл систем атрибути обикновени. Така. Видяхте и Immutable flag какво прави и следващото нещо chattr плюс A bootlog. Сега, изтривам го пак, не мога. Обаче, странното нещо е, че мога да напиша 1, 2, 3 в bootlog.
мога да дописвам. Тя е съкръщение от append only. Правите един файл, така че той да бъде само append only. И можете така да направите този файл примерно, че всички да могат да пишат в този файл, но единственото нещо, което да могат да правят е да добавят към края на файла. Те не могат да оверайт на целия файл. Ето, сега ще добавим още мъничко. Така. Отваряме файла, виждаме всичките тия редове. Сега си представете, че аз искам да го оверайт на целия файл, което е това нещо би следвало да го направи. Или да го отворя с V, да изтрия всичко е това и да запиша нещо друго. Нали, все пак трябва да му опиша. И хоп, нище. И няма и да поиска. Това е append only. Флага е много готин, когато искате да направите логове и тези логове да ги направите така, че различни юзери да могат да логват в тия файлове. На практика само вие да можете да едитвате целия файл. Те ще могат само да апендват. Точно в тази ситуация може би ще ви бъде удачно да направите 6, 5, чайте сега, ако беше. Добре, първо чатът минус А, bootlog, чернот 6.1.1 bootlog, не 1.1, химз... Да, точно 6.2.2 търся, така, bootlog, така, правите си така файла, след това чатът плюс А. Bootlog. И bootlog-а на практика всички могат да пишат в него, никой не може да ви изтрие информацията назад, всичко е перфектно, никой не може да го чете освен вас, което също е много глупо, на практика всички могат да направят точно това, което вие искате. Съответно, чатата плюси и mutable никой не може да го изтрива, плюс A го прави append only. Комбинацията от IA е безмислена, но изключително много администратори я използват. Имайте го предвид. Слават и mutable, слават и IA, те са... няма смисъл, той е доста причина, че той като е mutable, дори да му сложите append only, няма да може да се append-ва, защото първия флаг ще оверайтва винаги пермишените. Принципно от чатата има още различни други флагове, повечето от тях са totally useless в момента. Имайте го предвид. Просто да го знаете, че са useless. И другото нещо, което е, забележете, че с ls, т.е. ls-bootlog, не виждам по никакъв начин, че този файл има допълнителни атрибути, т.е. ls-attr е задължителното нещо, което трябва да изпълните след това, след като не може да изтриете този файл. Ако имате permission да изтриете този файл, не може да го изтриете, първото нещо, което аз сетя, е, че може да има additional атрибути и тези additional атрибути да ги проверите, да не би случайно те да ви забраняват да изтриете този файл. Имайте го предвид, случва се. Ако файл или директорията имат ACL, нека да сетнем някакъв ACL тук, setfa acl-m user fragment плюс rv на bootloga. Чатата да минус А. Така. Забележете, това плюсче се получи и тук е така. Това плюсче ви казва, че на този файл има допълнителни ACL или допълнителни атрибути, като тия атрибути са свързани с ни security модели, дето не ви интересуват. За вас най-важното е да знаете, че по принцип плюсчето означава ACL. Така, дайте да направим 5-10 минути почивка и да продължим после. Файлова система маунтната в директорията, но медиа съм си маунтнал някакъв. Да, можеш. И готовното е, че примерно представиш, че в медиа си бутна едно USB.
на USB-то, в принцип имаш директория PIX винаги в него. Можеш да си направиш в Home Folder-а Symlink към Media USB 1 PIX и след това си извадиш USB-то, когато се опитваш да ресеснеш PIX в твоя Home Folder, няма да... Да, всичко си работи така. То, точно за това се използва. И другото, което е в началото почнахте с обяснение на ниво файлове от един файл, който не го намерих в Lecture Notes, смисъл. Ами да, защото току-що го дописах в Lecture Notes, ще го пушна в Git-а след края на лекцията, най-вероятно. Добре, това ме ще се мерси. Да, и аз искам да споделя просто, че има разминаване в Lecture Notes, ще ги отдейтнеш с тия новите. Съвсем малко е, имам го къмитнато в Local Git, ще го пушна, няма проблеми, ето даже и сега ще го свърша това нещо. Какво? Не те чух първото нещо, което казах. Този клип специално не е нещо типичен за фалмата. Не. Всички линовски файлови системи би следвало да поддържат тези атрибути, като има допълнителни едни File System Attributes, Extended File System Attributes, за които сега точно ще говоря. Те са, използва се GetFlatATR и SetFlatATR, които те вече са, дали си включил този код за тази файлова система. И даже аз мисля, че имам кърнел тук, секунда. Ами, не. Сега, секунда, показвам. Само, че ще го оголемя малко. File Systems. Ето е, тук е така. Е, какво направих? Взема е тук File Systems. Ето, Access Control листите ги включваш допълнително. Екстендът атрибутите като цяло ги включваш допълнително. След това там ти влизат Access Control листите и Security Label-ите за различните Security модели там, които се използват, но те са пак екстендът атрибути. Ти или имаш файловата система, или поддържа екстендът атрибути. Ето ти го и Second, не, X2, екстендът атрибути, X3, екстендът атрибути, X4, екстендът X4 по принцип поддържа екстендът атрибути, даже за нея не са допълнителен патч. Ето тук са екстендът атрибути за Razer FS, т.е. различните файлови системи ти казват имаш или нямаш екстендът атрибути. Това е хубаво, направо ще го оставя, ще го покажа с мънчко на лекциите. Друг въпрос? Добре. Да. За някаква причина нито те първоначална конфигурация на рут. Какво? Какво? Примерно, стартирам някаква си инсталационна. Виртуална машина, както да е. Сега стартирам, вътре да стартирам лоудър, обаче не идея да конфигурирам рут. Инсталираш? Не ти е дал да сетнеш парола на root, какво не стои? Какво значи? Да избирам, чакай малко. Root като root partition или root като root user? Предполагам, че root user, защото root partition е създаден, това очевидно, аз го виждам. За каква дистрибуция говори? За CentOS. CentOS setup задължително те пита за юзери, за паролата на root. Инсталирал съм толкова много да ти кажа, че със сигурност го има. Плюс това съм и работил по инсталата едно време. Сигурно, добре, ето си един реален случай. Няма такава ситуация. И като ти се случи такова нещо, просто си го рут. Ние си смени паролата на рута после. Не са си ни трябва на бинбаш. Но по принцип аз не съм виждал такава инсталация, нито текстова, нито такова. Това нещо може да стане единствено и само ако имаш Kickstart файл зареден. Не, той може да се зареден в инита, когато бутваш, CD-то ти да е така направено това, което си дръпно, да си има минимум Kickstart файл и то вътре в него има root-паролата и един хеш директно с паролата, която е сложена на root.
А, не, това е когато правиш automated инсталации, обикновено точно и така си правиш, имаш конфигурация и так се сипва направо на инсталацията. Да, с експерт съм... Добре, и сега в този час как... Аз трябва да върха да гледам видеото за предната лекция, където смениш първото на... Да, трябва да натиснеш Escape на гръба, да отидеш на кърнела, да натиснеш E, да отидеш на края, да добавиш и това на биндаж, Enter и след това да се свърши работа от... това. Мисля, че това даже го има и в форумите. Няма да стане. Значи, значи за това по дяволите всичките такива тъпи инсталации не са. Аз се бях върха заради това, нали, че като и да е. Така. Значи е тук, е така, имаше някакъв root. Така, напълно различни са. Да, това казвам, че... Ами мене точно в център 64 това ми се получи няколко пъти, може би от местото, което ги свалим, но... Е, тук не е описана процедурата, но принципно тя процедура ти е като логнеш, не, първо добавяш там мини травм на биндаш, след това като се логнеш правиш mount remount rv/ и след това password root. След това ребутваш, контрола да. Това е цялата процедура, не е много сложна. Трябва да има описана, където ще се сипна някъде с шовин. Не, въпросът е, че нали, аз викам са, какво се случи, не? Какво? Като го изтриеш оттам, не би трябвало да има парола. Да, да си влезе с рути, после си напред. Същото е, пак ще трябва да е малко. Това не аз мисля да го едитваш на ръка. По-добре си сложи паролата. Не, това с хикса е глупо, защото после ако забравиш да сложиш обратно хикса, мерси, нали, от този сетъп. Да? Не, ще стане на въпрос по-нататък, когато обяснявам чарута точно, защото една от атаките е точно да имаш хардлинг вътре в чарута и да излезеш от чарута, като отвориш хардлинка. Ама не, то това не работи вече, но просто го имаш като атака така. С симлинкът те просто така, тъй като пътя не се вижда, пътя вече ти е невалиден, на практика не мога да се сесна това, а все едно си изкара USB на девайса, на който се намира това. Че? Бекъп. Бекъп. Значи се замина. Да. Да. За второто гласно, има един въпрос, който съм си избрал за груба как да лодне от нетворка. Аз като гледам има два варианта. Един вариант става две изречения на маса, защото реално погледнато какво ще напише, как ще окаже някакво устройство от файла, което в файла group.com ще окаже откъде да се дръпне конфигурацията. Чакай малко. Въпросът точно това специално е, нека да го отворим и тук, е така, да. Homeworks, това е две, нали? Така, ти си избрал това за гръба, да. Което е, което е това. Не. Къде е другия гръб? Така, това е kernel and its initrd. Това означава, че ти трябва да напишеш конфигурацията в гръба, как се зарежда kernel по мрежата и initrd по мрежата. И това е. На практика може да се сведе до два реда конфигурация. Не, четири се пак да напишеш, че има и тайтъл. Понеже съм избрал същата тема и съм описал и ръчно как се прави. Смисъл, ако не си направил меню плъсата предварително. Грешка ли? Смисъл, не, не е грешка. Голям ферман домашното стан. Аз това се чува, дали трябва да напишеш. Това домашно в... Само конфигурацията трябва да напишеш. Дали трябва да напишеш конфигурация, която трябва да се зареди в
Не, сървърът не те интересува. Тук е написано, конфигурирайте гръб да зареди кърнел и инита да понежат. Аз прочетох едно такова домашно, което беше, вместо да напиша това, човека беше написал как да заредим гръб по мрежата, което ни доста по-сложно. А той това беше написал, вместо да напиша простата задача, която е на кърнел и нитро. Аз може би съм точно това съм се казал, заради гръб по мрежата. Което не е напълно различно нещо. Въпросът тук, както е написано, трябва да заредиш кърнел и нитро. А ти ако зареждаш гърба и не си написал как се зарежда кърнела и нитрадото, нищо не се свършва на практика, защото не си отговорил на въпроса. Знам защо е станало така, защото в Google по-лесно се намира как да заредим гръб по мрежата. Ама аз... Мен това е защо ме интересува, аз съм задал правилно въпроса. Както е зададен въпроса, тъкмо щях да пиша за това нещо и се усетих, че това всъщност е за гръб по мрежата, а не за ядрото по мрежата. Затова не... Може би това трябва да го обясня по принцип, когато се решавате домашната, че не трябва да правите... Да внимавате с Google. Не само да внимавате с Google, по принцип не и в решението. Ако няма нещо свързано с въпроса, значи нещо са се объркали. Не, ако там не пише кърнало и нитрадото... Аз го почнах да го пиша и се усетих, че тук нещо не е така. Добре, аз ще го кажа това направя пред всички. Добре. Затова си оставих домашното за утре. Точно сега става, че добре. Има ли значение за груп 1 или за груп 2?